Време да стъпим на политическия терен, уважаеми зрители. Днес заедно с доцент Петър Чулаков и с Яница Петкова от Gallup International Balkan. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Питах ви преди да започнем разговора в ефир. Сякаш по-спокойна е картината на политическия небосклон. Така ли е обаче и според вас? И задава ли се някаква буря? Затишие пред буря или по-скоро мина бедственото положение? Общото усещане, което имаме последните няколко години, че ако няма нищо, значи сме в затишие пред буря. Всъщност много важни неща се случват. Независимо, че няма някакъв ясен скандал или не сме с усещането, че всеки момент ще падне властта. На първо място бюджета, около който виждаме лека по лека, може би се постига някакво разбиране и може би ще навлезем в следващата година с бюджет. Въпреки доста сериозните критики, неразбирателства, дали бюджетът е балансиран, критики към Асен Василев, неприемането на бюджета на здравната каса вчера, все пак общото усещане, че ще се постигне някакво съгласие. Освен това, предстоят много важни дати, както може би ще коментираме, свързани с гласуването на конституционните промени, от което предполагам, зависи някакво бъдеще на ротацията след това. Така че не знам дали сме в затишие пред буря. Важни неща се случват, на които трябва да се отдели необходимото внимание. Добре, доцент Чулаков, бюджета или конституционните промени са повода за една буря, която да се разрази, която в някакъв смисъл да прогнозираме и да предвидим? Бойко Борисов ми казват колегите, че говори или е говорил и след малко ще излъчим какво е казал пред журналистите. Много се извинявам за прекъсване. Моля. Ако Бойко Борисов ще ни даде материал за разговор. Нали знаете, че вече всички основни политически лидери вече говорят от кулуарите. То там няма право да се задават въпроси без самите лидери да не искат да говорят. Трудна работа е за колегите на терен. Да. Значи и двата въпроса, и бюджета, и конституционната реформа могат да се окажат препъни камъни за сглобката, но аз също като Яница така смятам, че по-скоро едва ли ще се стигне до някакви особено големи колизии сега преди Коледа. По-скоро има такива предколедни закачки, което за мен е по-интересно, страна на Делян Певски, който действително се наложи като, може би, най-активната фигура в политическия живот. Стигаме до най-активната фигура Делян Певски. След малко ще си продължите мисълта, за да чуем Борисов за бюджета, защото следим тази дискусия. Днес предстои среща с КНСБ, които пък плашат с протест на 14 декември. Да чуем Бойко Борисов, колеги. Свежо. Ние не сме против бюджета. Има две неща в преходни и заключителни разпоредби, които ни смущават. Първото е, че се забранява за 24-та година разкриването на нови болници, нови клинични пътеки. И второто, което най-много ни смущава, че от принципала министъра на здравеопазването, обществените поръчки, за които вече имаме много съмнения, разбира се. Обществените поръчки за онколекарства ли, само да уточниме, или всички? Обществените поръчки за онколекарства отиват директно в касата. И това е проблем? Това, разбира се, че е проблем. Ние сме гласували за министър, а имаме доста резерви, но ние си сдържахме тогава думата, която бяхме дали и гласувахме за шеф на касата. В смисъл, вие имате резерви към шефа на касата, да, и не смятате, че тези поръчки ще се случат както трябва? Да, разбира се. И затова искаме министъра си носи пряката политическа отговорност. Не виждам нищо, което да е спущаващо. Ставка ли искате на министър Хинков? А вие чувате ли сега, какво ме питате? Айде да си започнем пак с въпроса от начало. Питате защо в комисията ние сме се въздържали. И ние казваме, че се въздържахме, за да може в зала да питаме защо обществените поръчки искат да отидат в касата и защо забраняват нови клинични пътеки. Кое от всичкото води към оставка на министър? Ние искаме да останат при министър. Нови клинични пътеки или нови дейности? На договори по нови дейности. Договори по нови дейности. Това е смисъл, защото е различно.
нали? Кое е правилното изречение? Да, кажете ли го, за да... Забранява се възможността за създаването на нови болници и изключването на договори по нови дейности през 2024 година, което означава, че ако в дадена област дейността не съществува, там не може да се изключи договор и лишаваме пациентите. Нови клинични в може областта да не може да има. Не, не имам предвид в другите болници, с които имат договори. Да, в другите болници може, но не може да се изключва договори за нови дейности. Така че нови клинични пътеки не може да има. Да, само не е ли срещу мярката, не е ли срещу това, че с известен факт е, че има твърде много болници в много от населените места в страната? И в същото време места, където няма. Тогава, когато имаме взето решение, че това ще се случи, ние ще го подкрепим. В случай това не е обсъждано и е изненада за нас като такава мярка, тъй като тя ще лиши много области от дейности, от които те имат нужда. Господин премиер каза, че рискувате здравето на държавата с този... С обществото. И така, очевидно, нишката връщам към доцент Чулаков, тъй като го прекъснах в първите му изречения. Виждаме пак сблъсъка. Малко по-рано днес академик Денков обяви, сериозна критика отправи, не обяви, а направо разкритикува сериозно, това, че вчера бюджетната комисия отхвърлила парите за здраве. В случая чухме аргументите на ГЕРБ, които са гласували против парите за здраве, с всички тези съмнения за обществени поръчки и така нататък. За форма се сякаш... препъни камъка. Не, това ще се реши. Този въпрос е много технически. Борисов ясно го каза, че няма да се иска оставка на министъра. Така че не вярвам да се стигне до някакви ескалации. Техническият въпрос, според мен, това е нещо, което ще го решат по отношение на здравеопазването. Но когато става дума за далавери с обществени поръчки, трябва да си спомним за прослутите управления на ГЕРБ, когато имаше съмнение за такива злоупотреби в продължение на години. Така че точно те сега да надигат вой за това, за мен е доста странно. Но да, да се върна на това, с което бях започнал да говоря. Значи тези неща за мен са по-скоро детайли. По-интересната е ролята на Делян Пеевски за мен е всъщност това, че той се налага като кингмейкър в българската политика. Просто даже не премиер в сянка. Позволява си всеки ден буквално почти да назидава, да тормози, бих казал, дори ако щете министър-председателя Денков. Кара му се това, че не ходи да чисти снега. Нарича го, днеска мисля, че видях онлайн премиера го нарекал. Пак намерил за какво да... Пак намерил за какво да, за какво да го хока. Което е безспорно една демонстрация на сила от страна не само на Движението за права и свободи. Знаете, че се говори, че Делян Пеевски упорито може да го оглави. Това сме го коментирали с вас, доколко е реалистично или не. Но факт е, че Пеевски придоби едно самочувствие. Той не просто излезе от изолация, че изляза от изолация, очевидно след 10 години меко беше казано, в изолация. Меко казано, да? Даже излизана от изолация. Сега, номиниран за лидер на Движението. Сега, не, оставете лидер на ДПС. Той има претенции за премиерския стол. И каза, че е готов, нали, да оглави появи отбора. Появи се, да, като сюжетна линия и това. Добре, аз още малко ми се иска да останем на Движението за права и свободи, защото е хубаво да разискваме и анализираме политическите ходове на формациите. Вчера Йордан Цонев е заявил, посоката, която имаме в последните години с бюджета, е правилната макроикономическа. И това го казва само седмица, буквално след като първоначално са разкритикували бюджета. Имаше промени в тази седмица. Иначе казвам. Имаше промени в тази седмица и съответните разговори, на които ДПС сигурно застъпиха своите позиции. И явно е постигнато някакъв вид компромис. Нали, който не мога да спекулирам какви са конкретните детайли, но със сигурност по време на тези разговори се е установил този обрат в отношението. Иначе аз по същият начин смятам символ на демонстрация на сила от страна най-вече на Пеевски, но и на самото Движение за права и свободи. И според мен очакваме, почти напълно сигурно е, че той ще оглави Движението. Оттам нататък в момента той просто демонстрира. Има такава възможност да застане не в сянка, в светлината на слънцето и се възползва от нея. Символно е всичко това. И изказванията, и упреците спрямо министър-председателя. Защото може. Защото може да го направи сега. И той демонстрира, че може. Има ли хляб в... тази заигравка с премиерското място, заигравка словесна,
Според мен не бива чак до там да стигаме с предположенията. Заигравка и е демонстрация. Поне аз по този начин го разчитам. Тоест да дискредитираме доколкото може. Така или иначе текущата власт управлява и благодарение на подкрепата на ДПС. Те без тях не могат. И от тази гледна точка ДПС и в лицето на най-изявеният си в момента говорител могат да си позволят да покажат. Усмихвам се, защото си припомням цялата полемика и сблъсък между Николай Денков и Делян Пеевски по отношение на бедственото положение снега. И освен за премиерското място и сега онлайн премиера, всъщност пък Делян Пеевски беше призован от академик Денков да излезе за една лопата и да рине сняг, като смята, че това е работата на институциите. А пък аз се усмихвам, защото като казахте за това... Дали има хляб, сетих за един пост. Текст, който писах преди години за Дневник, който беше заглавещо от Славнали Пеевски. И общо взето и японското чудо ли там каквото е подействало. На всичкото отгоре сега е политически много голямо самочувствие придоби господин Пеевски. Така че от гледна точка властовите лостове, които той овладява и демонстрира, безспорно показва, че по-скоро става по-силен политически през последните години. Аз съм малко скептичен, за да вземам повод, все пак, за да има някаква дискусия от това, което каза Яница. Не съм много сигурен, все пак, че Пеевски не би го определил като категорично, че ще оглави непременно ДПС. Може и да стане, разбира се, това изобщо не е изключено. Вие не допускате, тоест за вас няма голяма вероятност Пеевски да оглави ДПС? 40%. 40% между 35 и 40. Ай, сега ще ги запишем тези проценти, ще видим в февруари. 40 ще оглави, но другите 60-65 по-скоро не. Яница, при вас каква е прогноза? Аз не смея да дам проценти. Сега ще раздадем планирище, че ще отворим клипове. Не виждам алтернатива. И така или иначе няма друг изявен в смисъл. Има други, естествено, но няма друг толкова ясно да се е позиционирал и да се е самозаявил за този пост. Също така той като че ли си готви почвата. И тази смелост, която насъбира, за мен показва сигнали, признаци, символи. Може и да не съм права. Но не смея да дам число. За мен е обърнато. По-скоро 60 към 40, ако мога да дам въобще. А има и една друга фигура, която, нали, освен правителството, двете основни формации в нея, ролята на третата, която е към управляващото мнозинство, друга фигура, която не сме коментирали наскоро, и това е ролята на президента. И неговата реакция спрямо този бюджет. Той наистина не се беше изказвал и показвал. В последните месеци. Извинявам се, просто в разговора ми изникват други въпроси. Те са в контекста. Сутринта Георги Ганев, ако не се лъжа, е коментирал възможността при Виктор Николаев и Мира Иванова за това пък президента да спре бюджета. Да, има такава теза, че може да наложи вето за бюджета. Освен и в други медии коментирах, когато няма да ги споменавам. Разбира се. От приличие, разбира се. Беше зададен въпроса дали може да бъде наложено вето от страна на президента върху бюджета. И беше зададен този въпрос на Даниел Лорер, да уточня, от ПП, разбира се. Това е възможност. Възможно е президента да го направи, но действително мисля, че сега за президента е много по-изгодно да се дръпне отстрани и да ги остава помежду си да се борят и взаимно да се отслабват, защото в един момент той беше станал прицел и на ГЕРБ, беше станал прицел и на ППДБ в голяма степен. Знаете, президента съм много отдавна, имаше огромни протести, може би не огромни, но така много пламени протести. Внимавай с квалификациите, много ли са били, малко ли са били. Е, добре. Шегувам се. Но според мен е възможно да наложи вето държавния глава, но от друга страна, защо да се бута само това между шамарите? Възможно е, но... Добре. Връщам думата на Яница, защото ви прекъснах, прощавайте. Защото вие подхванахте темата за президента, че сякаш се отдръпна. Да, направи ми впечатление наистина, че се беше отдръпнал, особено по време на кампанията за местните избори и реакциите след това. От които от всички сили видяхме, от него като че може би аз пропуснах, но нямаше. А сега във връзка с бюджета имаше и от него, и от вице-президента доста остри критики и тази заявка, че би могло евентуално да бъде наложено вето, ако няма някакви драматични промени в полза на балансиран бюджет.
теоретично може да се наложи. Вето, това би, според мен, подействало последния начин да консолидира двете управляващи сили в мнозинството. Тоест да позиционира президента като тях на някакъв вид алтернатива, основен критик, а те същевременно да се консолидират с подкрепата на ДПС, естествено, добре, в този случай, за да бъде гласуван. И може би той умело избира по някакъв начин темите, по които да се изяви от тази гледна точка. Двустранно ще е обаче. От една страна ще се консолидират управляващите партии в мнозинството, от друга страна той ще се позиционира по някакъв начин като основна алтернатива. Трябва да излизаме на реклама, но ще си позволя един последен въпрос, за да обобщим все пак ситуацията до момента. По-скоро реалистична ли е ротацията или все още има риск да не се стигне до нея? Защото припомням думите на Бойко Борисов, който каза, че със сигурност до 15 декември правителство ще има и мнозинство ще има заради бюджета и заради тези конституционни промени, които се задават. Според мен е напълно реалистично да се случи. Реалистично? Да, напълно реалистично да се случи ротацията. Има някои по-скоро технически въпроси, като това кой ще бъде финансовия министър, които могат да бъдат много по-сериозен препъни камък. Дали да остане Асен Василев, защото там има някакви брожения срещу него. Но според мен ще се случи и аз мисля, че добре и реалистично да мислим дори като хоризонт европейски избори до година за сглобката, за нейното оцеляване, а дори и за по-дълъг хоризонт. Не виждам някакви... Разбира се, ситуацията е динамична, винаги трябва да се страхуваме и да кажем, че всичко може да се случи и затъгла да излязат някакви внезапни пресрочни парламентарни избори преди това. Но си мисля, че все повече започват да се напасват, както се казва, елементите на сглобката. И тези турбуленции, които наблюдаваме, са всъщност по-скоро един процес, при който острите камъни взаимно изглаждат ръбовете си, отколкото да видим разпад на така за формулата се конструкция. Благодаря ви много за този анализ. Те първа предстои да видим дали ще има буря или пък напротив. Всичко ще остане благоденствие. След това спокойно. Благоденствие, да. Благодаря ви много. Отиваме към реклама, уважаеми зрители, и продължаваме след това до 12 с останалите теми.